Ти дезума, зете, ади. Зете. Дезума, хазе. Чуш Карло, ади. Зете, в момента къде сме сега? В чатото. Пушим цигари. Миро, къде сте сега? Пауза прави. Пак ти ми вземе всеки. Зете, чава са, не? Миро, каското. Аз съм Менгишо. Те Миро ще пътува за България. Кида как е бирд бучик да качери. Миро ще пътува в България, ама не може да За пътува. момчето на го поздрави. Но момчета да го поздрави. Ракия пасата да ни спате. Ракия да... Няма мисъл накрая, те си. Его Гюрай, виж къде се скрива, и шороятки до Поваляло там. повелях и си остарях. Yakında getirelim ama. Ма, Нурито избяга за тебе. Нури! Нурито избяга. Его Нури от Варна. От Атако. Повалял съм. Его Günay. Miro от Котел. Старата гора. Лавалес. Макия. Ето си Нурито. Бандале. Магарето. Издака. Ето Рикото. Напомни с такова за него колко е просто. Сега Ето Дженгиз. Миро ще прави крака операция. Стигай си крака. Миро, болита. Ало, чок до кала. Моле, болита. Къде му дойде става? Имай чукала. Чука. Ама взе машината. Айде стинка да Миро! Здравяхме, здравяхме. Бате, Миро, виж, обичам го, обичам го. Германия, Дисбург.